В ново парково пространство ще имат възможност да отдъхват пациенти и медицински персонал в многопрофилна болница за активно лечение Бяла Слатина. Благодарение на проект «Красива България», мястото между сградите на болницата и поликлиниката се превърна в естетически оформен кът, който изцяло промени облика и на тази част от болницата, осигурявайки по-модерен и съвременен вид на вътрешното пространство на лечебното заведение. Строително-монтажните дейности на обекта са финансирани със собствени средства на общината и са в размер на 381 414 лева. Сред присъстващите на събитието гости бяха народният представител Красен Кръстев, Веселка Борисова, председател на Общински съвет Бяла Слатина, инженер Иво Цветков, кмет на община Бяла Слатина, Илонка Петрова, общински съветници, лекари и медицински персонал. Думи на благодарност за активната, дългосрочна политика на общината, във връзка с благоустрояването на лечебното заведение, отправи управителят на болницата, доктор Светлана Тодорова, която заедно с господин Кръстев и инженер Цветков преряза лентата на новата придобивка. Поздрав към всички участници в събитието отправиха децата от Народно читалище Развитие.